Очаквах, че до финал ще стигнем, но всички сме много щастливи. Така виждам, че феновете така с голямо нетърпение чакат, естествено и ние. Аз още откакто почнах да играя за мъжете на Ботев, казах, че искам да играя в финал с тях и да спечеля купата или първенството, така че сега ми се отдава възможност да спечеля купата и ще се надявам да постигнем добър резултат и да я спечелям. В матч мисля, че всеки един футболист мечтае и мисля, че всеки един футболист иска да играе такъв матч и иска да победи. В първия матч, когато беше в Гоце Делчев, си казахме с обикалената, че това е най-краткият път. Отидем в София да направим един добър матч и ако така успеем да спечелим купата, мисля, ще е едно уникално преживяване. Надявам се да се получи така, за да може да го изпитаме тази емоция всички заедно, както ние футболисти, така и всички фенове. Съм вярвал и вярвам в момчетата и в себе си, че може да постигнем много значение. В кои от моментите ти наистина повярва, че Ботев може да стигне до финал? Ами според мен приемния момент беше четвъртфинала с Пирин. Там, когато победихме, вече почнахме всеки да мечтае за Представям се така, че да бъдем нашия отбор да концентриран и реализиран. Както в много мачи сме показвали, че може да играем много по-футбол. Точно в този ден да имаме така и ден и да сме всички заедно като един умрук. Ние естествено и подкрепа от феновете неимоверно ще ни даде сили. Мисля така, че мога да направим добър мач. Няма значение дали ще са продължени от Дуспа или в редовното. По принцип искам в редовното, защото знаете, че ние през 3 дена играем мачове и ако се наложи да играем продължение, може да се изморим, така че ще се радвам в редовното време, ако може да ги бием. Очаквам изключително голяма подкрепа и според мен всеки един билет ще бъде изкупен за този финал, защото все пак трябва да отидем и заедно с феновете да си вземем купата в Пловдив. Това е най-важният матч. Годината е може би така най-важният матч за мен, откакто съм в клуба Ботев в Пловдив. Така че се надявам да изиграем един добър матч и в крайна сметка да се поздравим с успех, макар че ще бъде много трудно, но аз вярвам. Но трябва да бъдем наистина спокойни, концентрирани и като съдята е първият свистки сигнал, цялото напрежение да падне, да почне да играем. С доста себе раздаване на терена, във всяка една секунда максимално по терена да има преса, постоянно във всеки един опонент на играта трябва да се противопостави много добре. От моята ми мечта да дигна куп с Ботев Пловдив и сега съм на прага на това и се надявам да го постигнем в среда. Едно пожелание към всички фенове преди финал. И аз пожелавам, който може да дойде на мач да ни подкрепи. Ние ще дадем всичко от себе си, за да зарадваме тези хора, които ще дойдат да ни подкрепят на матча, дори и тези пред телевизията. Призовавам ги с това, нека да дойдат всички в София и да си приберем купата за Пловдив. Това е моя призив към тях. Трябва да ви кажа, че все пак това е една голяма отговорност, защото малко или много зад нас стоят доста хора. Една голяма общност от хора, която ще се стреми да я зарадваме по всякакъв един начин и ще бъдете сигурни, че ще оставим на сърцата си на това.